Преди да започнем, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, както и да харесате това видео, да го споделите и да го коментирате. Вратата на времето. Всъщност никой не знае какво представлява времето. Тези, на които той е разкрил част от своите тайни, са потресени така, сякаш са видели Бога. Но това е друга тема. Какво толкова трябва да узнаем за времето, за да можем да пътешестваме в него? Нали времето, това непознато, парадоксално нещо, е дадено на всеки и трябва да се опитаме да разберем защо. Във всеки случай, не за да живеем в него от до, и нека се опитаме да разберем, защото нашите взаимоотношения с времето зависи нашето бъдеще. От векове хората са пътешествали във времето без помощта на машини. Наистина, това обикновено е ставало против волята им. Според датския физик Покс Хеглунд, само от 1976 до 2001 година са известни около 274 случая на спонтанни хронопътешествия. Статистиката показва, че най-често в примките на времето попадат самолетите. Една от най-удивителните истории станала с лайнер, който изчезнал през 1939 година, извършвайки рейс от Рио де Жанейро, Бразилия до Хавана. По пътя той неочаквано изчезнал, а 55 години по-късно се появил на летището в Богота, Колумбия. Пред специалистите, които отворили вратата, се разкрила страшна картина. В самолета седели 36 скелета, пред които стояли чашки с още димящо кафе и запалени цигари. Още по-фантастичен е случаят от 1994 година в Северния Атлантик, където норвежки рибари спасили 10-месечно момиченце от Титаник. И то 82 години след гибелта на лайнера. Момиченцето плувало със спасителен пояс с надпис Титаник. В архивните документи се споменава, че детето било на 10 месеца, когато с майка си попаднало на борда на обречения лайнер. В края на 80-те и началото на 90-те години хонконгския вестник Вен Вен По разказал за съдбата на момчето Юн Ли Чен. Всичко започнало с това, че през 1987 година при местни психиатри попаднал за изследване тинейджър, който твърдял, че е пристигнал от миналото. Той добре говорил древнокитайски език, знаел биографите на отдавна починали знаменитости, историята на древен Китай, разказал за събития, които били известни само за тесен кръг специалисти и историци. Освен това бил облечен по старинна мода. Отначало появата му била сметната за добре подготвена провокация или рекламен трик. Въпреки това историкът Ин Шао решил да провери разказа на странното момче. Той се заел с изучаването на запазените в храмовете древни книги и в една от тях се натъкнал на история, която напълно съвпадала с разказа на пришелеца. Включително датата на раждане на Юн Ли Чен, названията на местности и имената на хора, за които той говорил. Поразеният от откритието историк решил да се запознае по-отблизо с госта от миналото. Но той бил изчезнал. Тогава разочарованият учен отново заседнал над книгите и открил доста любопитен запис на древен хроникьор. От него следвало, че Юн Ли Чен изчезнал за цели 10 години. След това отново се появил, но умът му не е бил наред. Твърдял, че е бил в 1987 година по християнското летоброене, видял огромни железни птици, кутии, които достигнали облаците и служили на хората за жилища. Бил признат за луд и починал 3 седмици след появата си. Ако се съберат всички известни и проверени случаи на пътешествия във времето, ще се получи дебел том с истории, една от друга по-невероятни. По трънливия път на познанието за същността на времето става ясно, че то бива няколко вида. Реално физическо време, перцептуално такова, каквото го усещаме в ежедневието, и концептуално, каквото се струва то на учените с техните абстрактно-математически структури и пространствено-времеви отношения. С топологическото време са добре запознати алпинистите, рибарите и спелеолозите. Оказва се, че някои природни обекти могат да внесат пълна дезинформация в усещането за време. Ако се отдалечите с въдица по-далече от брега, ще ви се стори, че е минал час, а в действителност ще минат 3-4. Пътешестващите в недрата на пещерите напълно изгубват усета за време. Може да мине ден, а на спелеолозите да им се струва като 2-3 часа. Философите смятат,
че времето е неотменна част от пространството и движението. Те се опитват да осъзнаят взаимовръзката между времето и материята, т.е. да разберат доколко времето е реално. Размишлявайки за времето, физиците се оттеглят в дебрите на измеримостта на пространството, на единната теория за полето, за ентропията на Вселената. Преди векове, блаженият Августин, отговаряйки на въпрос за природата на времето, е казал: „Аз зная прекрасно какво е време, докато не мисля за това, но щом се замисля, вече не зная какво е време.“ Американски и английски учени, които провеждали изследвания в Антарктида през 1995 година, видели в небето над полюса въртяща се сива мъгла и решили, че това е смерч, но тя не се премествала. Тогава изследователите пуснали метеорологична сонда, снабдена с апаратура, регистрираща скоростта на вятъра, температурата, влажността на въздуха. Когато сондата била върната на Земята, с изумение открили, че хронометърът, поставен на нея, показвала 27 януари 1965 година, същата дата, но 30 години назад. Тази вихрова фония била наречена вратата на времето. Уникално свидетелство за аномалии във времето зафиксирал видеозапис, направен през 1995 година в химическия завод във Флорида. Късно вечерта пазачът, наблюдаващ на екраните на мониторите територията на завода, видял работник, който вървял към един от складовете. Внезапно целият двор бил изпълнен с блещукаща бяла мъгла, която скрива човека. Едновременно с това мониторите замигали и картината изчезнала. След няколко секунди изображението се появило, но в двора нямало и следа нито от работника, нито от мъглата. След половин час екраните отново замигали и на тях се появила фигурата на изпарилия се работник. Той стоял на 4 крака и повръщал. Най-често аномалиите с времето се наблюдават във вид на светещи облачета. Хората, които попадат в тях, често получават леки изгаряния, подобни на слънчевите. В една дъждовна нощ англичанинът Марк Хеншоп, който пътувал с мотора си, половин час се намирал във времева фония. Когато най-накрая се измъкнал от нея, коженото му яке се сбърчкало, сякаш е било поставено в микровълнова печка. След като прекарал известно време във времевия смерч, боята на колата на аржентинеца Видал се напукала. На друга жертва на вихъра на времето се стопила блузата от изкуствена материя. Било отбелязано, че човек, който е попаднал във времевата фония, изпитвал главозамайване, гадене, слабост, нарушаваща се координация, ръцете му треперели и можел да загуби съзнание. На пръв поглед изглежда невероятно ефимерното време да може да премества или да завърта хората и предметите. Но от гледна точка на квантовата физика в това няма нищо необичайно. На субатомно ниво на частиците, а следователно и на материята, от която се състои човекът и всички предмети в заобикалящият ни свят, са присъщи вълновите свойства. Затова те могат да участват в енергетични процеси. При това размерите и масата нямат значение. Самите тези процеси далеч не винаги протичат така, че да ги видим или да можем да ги регистрираме с помощта на прибори. Към тях се отнася и ходът на времето. Съвременната наука изхожда от това, че всичко в нашия свят съществува в пространството и времето. Какво означава да съществуваш във времето? По този въпрос са написани множество научно-фантастични романи, снимани са десетки филми, изградени на умопомрачителните парадокси за пътешествия във времето. Безброй са капаните и опасностите, дебнещи хроновият пътешественик във времето. Това са и множащите се светове, и разцепващата се вселена, и примките на времето, и безкрайното множество на неговите двойници. Ако съществуват безкрайно много светове, пише Фредерик Браун в романа «Що за безумен свят», то трябва да съществуват всички възможни комбинации от събития. Следователно, някъде трябва да има вселена, в която Хъкълбери Фин е реално лице, което точно повтаря това, което е правил в романа на Марк Твен. Нещо повече, съществуват безкрайно много светове, в които Хъкълбери Фин прави всички възможни вариации на това, което Марк Твен би могъл да го накара да свърши в своя роман, и в безкрайно много светове условията за съществуване са такива, че нямаме нито думи да ги опишем, нито сили мислено да си ги представим. Но ако разглеждаме времето като енергетичен поток, то е напълно допустимо неговото плавно течение в някои точки да бъде нарушено. С други думи, в безбрежната река на времето, тук-там се появяват вихри и хроновъртежи.
В тези зони именно се променя времевия ход. Това са зони на аномалии и те са безброй много на нашата планета. Така че в известен смисъл самата Земя е в многоместна машина на времето. И защо не? В началото на 1856 година при строителството на железен път в Нанси, Франция, работниците взривили огромна скала. От намиращата се вътре кухина се появило чудовищно животно, което немощно замахнало с крила, издало страшен вик и издъхнало. Съдейки по всичко, това бил изкопаем птеродактил. Зафиксирани са много случаи, когато каменни канари по някакъв начин се превръщат в хронокапсули. Обикновено пътешествениците във времето в тях се оказват земноводни. Роберто Бартини бил личност колкото загадъчна, толкова и универсална. Във втория том на енциклопедия на непознатото за него е казано просто и ясно: пришелец, контролиращ техническото развитие на човешката цивилизация. По съвместителство той бил италиански барон, инженер, физик, авиоконструктор. Домът му е бил потресаващ. Едната стая е боядисана в ярко-червен цвят. Тук Бартини поемал енергията на космоса. В другата таванът е целият в звезди, а на стените е изобразено море с острови. Там Бартини работел. При това винаги при пълно спуснати штори на прозорците. Бартини смятал, че Вселената е шестизмерна. 3 измерения за пространството и 3 за времето. При такова разположение, според авторите на книгите за барона Пришелец, всеки от световете се подчинявал на свои специфични закони и условия, без да има непосредствено отношение към нашата сфера. Обитателите им могат без това, което ние знаем и усещаме, да преминават през нас и около нас. Не забравяйте да вдигнете палец, ако това видео ви е харесало, както и да ударите камбанката, като по този начин се абонирате за нашия канал и първи получавате видеята ни.